Севим Сали е сред учредителите на ДПС в района. Преди 4 години се явил на изборите за кмет от името на инициативен комитет. Загубил благодарение на автобусния вод. Севим и самишлениците му признават, че доскоро са гласували под натиск. За сега гласувахме както от казармата. Отиваш, ставаш, 120 градуса излизаш за ДПС. За какво? Защото се организирахме тук, познаваме се, хайде както и да е хората между нас и хайде 120 градуса за ДПС. Страх ни беше много, защото нашите ДПС тук на местно ниво използваха всички служби, включително социално осигуряване, горско, областна служба земеделие, общинска служба земеделие. Въобще, полиция, всичко беше на тяхна страна и по този начин тормозеха местното население. Днешният акт е прецедент. От ГЕРБ го определиха като първия пробив членове на ДПС да напускат партията групово и да се записат в друга партия. За BTV новините от Кърджали, Валентина Стоева.